Около 11:30 някакъв младеж обля с нещо, тегли кибрите и се качиха в друга кола и заминаха. Ама то нощно време не можеш да видиш колата, номера не можеш да видиш нищо. Това е, ма на кого е тая кола? Голяма кола, сигурно скъпа кола с голям двигател. Не може да се разбере. Той докара тук, като гориш или? В момента аз когато излязах на